Ние закъсняваме с 20 минути, но сме тук. Уникално. Дано ни пуснат да влезнем. Сега ще разберем. They let the other people in, so I don't know. Тук сме, минаваме през проверка. Влизаме. Oh, wow! And here? Wow! Окей. Влизаме да видим Египет. Ето на това му се казва вана. Yep. Oh, wow. И сега се намираме в Китай. Oh, wow! Hello! Oh yeah, it's shark. Look at the tail. Oh yeah, that's Again. right. Wow. Oh wow. Oh, that's right. Ами, решихме да си тръгнем от Британския музей, защото който и да е, тук трябва да отдели поне 2 или 3 дни да го разгледа. Безплатен е. Просто трябва да резервираш слот, в който да влезнеш с тълпата. Не се плаща билет. Но да, повярвайте ми, огромен е, огромен е. Просто един ден ми не стига. Камо ли пък около час. Идваме за един брънч. Okay, so I'm afraid we actually don't serve afternoon tea here anymore. So that's okay. Много е красиво хора. Would you like like a 3/4 or? It's so nice. Очевидно няма да може да седнем тук, защото вече не предлагат чай и ще се търсим друго място. Мартина изчезна някъде.
И не знам къде отиде. Връщам се обратно. Да я търся. So I thought that you are out. В момента се намираме в метрото. Дори метрото им е яко. Where we are going? Отиваме в Covent Garden. Вижте и тази красота. О, вау! Give me the jacket. Thank you. It's called showing off. И така, докато вървиме към Covent Garden, видяхме, че може да пуснем участие за спечелване на някакви си очила, бла-бла-бла. Но ако пуснем участие, идваме ето тук и взимаме безплатен сладолед. И помежду другото, тук зад мен се провежда някакво шоу с магии, фокуси някакви, и след сладоледа ще отидем да видим там какво се случва, защото има публика, която крещи и се радва доста. Така че ще бъде интересно. Here. So for me, pistachio again and the dragon one. Ah, really? Yeah. Oh wow. Yeah, it's us. Yoo-hoo! Влизаме да опитаме едни макарончета. О, вау! О, so beautiful! Вижте стълбището. О, хай! Отиваме сега до магазина да си вземете тази наградка от това, което правите с очилата. Еми, това е чантата. Изглежда доста добре и я отздравите. Така че... I am lucky today, too. Yesterday, today... И влизаме за една отбивка в Animetal. Сега моят гид ще ме води на в един скрит ресторант. И... Is it here? Окей, влизаме.
Влизаме и интересното е, че това, виждате на пръв поглед, е просто магазин. Но имаме тайна врата, която води към ресторанта. О, вау! Oh, it's so fresh. I like it. Oh, yeah. И опитахме ето това, понеже не го показах. Cheers! But I want water. Cheers! Вижте кой е посещавал заведението. Актрисата, която играе в Бриджъртън. So many others. Супер много звезди са идвали тук. Този беше от BTS. Да. Това ми смеем се, защото не бях записвала до сега. Да, нормално. Аз вече прегрях от снимане. Ей, това ни е пилето. So what's that? That's a pancake. Okay. Try it. The sauce is so good. Sorry. Yep. Пролетни рулца. Ау! Доста интересно, защото вътре е с ориз. Ами хора, храната е много вкусна. И за феновете на K-pop, това е вашето място. Като дойдете в Лондон, видяхте името на магазина. The shop. И може да дойдете. Това ни е сметката за нещата, които хапнахме. Така че... Yep. Сега се отправяме към следващата спирка, която аз забравих коя е, но вие ще разберете. О, вау! Доста е готино това. Name of the square? How? Spitalfields. Spitalfields. Ето какво може да откриете там. И разбира се, тук дават световното. Прекрасно място, за да гледаш. Там имаме цяло семейство. Ще колко е красиво. Сега отиваме в един пъб по британска традиция. След обяд отиваме в пъб на побиричка, така че мисля, че това е мястото, което... Да, това е мястото, което ще посетим. О, вау! О, вау! Вижте това място. О, толкова е красиво. С последния си 1% от батерията идвам да споделя, че до момента все още стоим в заведението и си говорихме до сега с случайно преминаващ човек, който претърпял раздяла, но
Беше толкова забавно и толкова яко. Винаги ще помня този ден. Беше невероятно наистина. Дойдохме за едно последно местенце. Яйцето. О, вау! 9%. Wow, it's so beautiful. Ето е гледката, супер красиво и с това завършваме вечерта. Cheers! Come on. Cheers. Good night!